успешни царинови кои ти Господи со зададеност кај да има един отвар. На теб се покланя всичко небесно, земно и подземно, единие троица, истински Бог. И за това е ние, като кръстник своето три свято име, макар да сме достойни, сме не се и принесем. Хвалебно пеение и ти като Творец, премислител и съдия наш чуй гласа на твои слуги. И ние оттегля милостта си от нас, това лучна душа с винаги да ти викаме свят, свят, свят си, Господи Боже наш, помилуван и паднал от твоя съзнание, заради твоето свято име. Господи, помилуй.